Манекенката Теди Вилинова дари своя законен съпруг със втора рожба. От няколко дни Ангел Енчев е горд баща на дъщеричка, а ние се озовахме в епицентъра на събитията, а именно на изписването на малката принцеса. Вижте. София е най-новият член в семейството на модела Теди Вилинова и Ангел Енчев. Малката принцеса се появи на бял свят на 6 февруари, а щастливият татко издържа няколко минути преди да разпространи новината със снимка в социалната мрежа. Припомняме ви, че папараци първи оповести информацията, че семейството очаква своя втори наследник. Ето защо сме нетърпеливи да зърнем неговата първа публична поява. Цели 3 дни продължава патрулирането на нашите екипи в района на болницата, докато в неделя преди обед, най-после пред обективите ни попадат Енчев младши и старши, които са дошли в клиниката, за да отведат своите жени от дома. За целта сме се позиционирали на паркинга на клиниката и внимателно се взираме в тълпата преминаващи. Един мъж привлича вниманието ни. Въпросният господин не спира да крачи, а според информацията ни се оказва, че това е шофьорът на звездното семейство, който подобно на нас очаква момента, в който ще се появят Велинова, Енчев и двете им деца. Оказва се, че в това време щастливата четворка си прави първата обща фотосесия в фоайето на болницата. Скоро и на долната земя се появява движение. Шофьорът на семейството отнася към автомобила пликове с багаж, след което стартира и премества колата на горното ниво. Току пред централния вход на клиниката. Отдаваме маневрата на засилените мерки за сигурност, които обаче не спират папараците да документират момента, в който през вратата преминават нашите главни герои. Започва се с доктора. Той носи в ръка огромен букет, който е дарил на своята половинка. Малкият Филип пък носи розови балони, вероятно подарък за мама и малката му сестричка. Както и сами виждате, Теди бърза да отнесе бебето София в колата и да я настани удобно в специалното столче. Дано наетия за събитието фотограф е успял да увековечи момента. Балоните ще трябва да отидат в багажника и изведнъж асистентите в това начинание се оказват мнозина. След като настанява децата по местата им, докторът заема своето зад волана. Трябва да признаем, че сме изненадани от решението на Теди да се вози на предната седалка. Повечето майки, които сме наблюдавали при изписването им, предпочитат да се возят на задната при новородените си дечица. После автомобилът със семейството потегля по пътя към, вярваме, щастливия семеен живот. Да им е честита на Енчев и Велинова дъщеричката, а ние обещаваме скоро да наминем през столичните паркове и детски площадки.